6 февруари, четвъртък, от 19 часа, на сцената на Музикалния театър. Убийството. Никой не може да ме зареже просто така! Развиваш ли бе? Сизаро. Затворът. Дивата. Изгряващата звезда. Ще ме познават хората от циците и хората. Адвокатът. Най-добрият криминален адвокат. Скъпи вежди и разкош, не въжат и за грош. Скучни са те, аз в нея за любов. Людмила Козарева, Рейчел Роу и Атанас Сребрев. Бродвейския мюзикъл Чикаго. Билети на касата на Музикалния театър и на ticketsbg.com.